Здравейте, тук с вас отново е Килър. Днес ще играем в един много сервер, Булскай Мастер Стилли. Ето, това е спаунът му, сервер е PvP. Смейте малко стъпички, защото играх малко PvP. Така, малко ще покажа PvP тук, само ще има някой да на PvP. Да, борт на гад. Три. О, мастер, не съм борт. Излизам от мене човек с пропагандата. Кой е там? Зебра, ти ли си как цели ще има? Браво. Какво цена, не знам. Ще покажа моята къща. Я стой, какво цена, не знам. Чувате, брат ми. Да, нов съм сервер, ето това е къщата ми с един приятел Бенто. Тук са броните. Тук кожените ръсти разни, тук кожените. Тук нещо сме. Ето тук имам брада и тилтава. Добре. Тук кой XP бъта ли това за първи път да виждам? Да, това ще го запълнам. Това. Това за морфлинга ми са. Ах, майка на дева, тоз ми е за главата. Кой му е дал? Ай, няма нещо какво си си. Ай, ток, минаха всички. Ти изгови кутички, тук виждате всички са мои, но тая е моята всъщност. Официално тая е моята. Тия всичките глави, тук са всичките, аз съм ги спечелил, аз съм се бил и съм ги взимал. Аз ви коментах вече всички. Димата е на броника. Да, стоим с пълно сега. Ще взема рубика в ФФ. Какво му в ФФ? Ай, я съм много бъде за ФФ. Чакото има 15 експи бутали. Добре. Но в другото го потресвам сега. Само тук долу. Скачай, не ми се скачаше сега. Ей, газ яко. Що? Аз мисля, че съм махнали ферничките. Какво става? Малко да си прибавам товато. Разката крави и ай, дори го посетям. Аз повикам тайпекс. Така, бой, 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 бой. Дано ме извините за лагу, че имам компютър, просто. Ми е... Просто аз съм на лаптоп. Какво съм мой сервер? Също си имам мой сервер, ама сервер ми, така да кажа, е с хамачи. Чакайте разпозвука. Брат. Така е по-добре. Чувате брат ми. Само ще той играе на друга игра до тебе. Идаме левел, идаме левел. Аз мисля, че сме скарали всъщност спаунерите. С това. Сега разбрах, че има още. Смено. Боже, но вече са ги върнали. Мисля, че дали са ги имали, не знам. А, да, сервера е за 172.
IP, зато ще го напиша pp.skype.master.com. Ето това е IP-то. Да. И тук е фулда, нека да покажа малко арбове и марбове. Много се едно не ми сходи. Селфуч. Да, ако се интересува по тези месец, сега ще ви покажа. Ако сте, така да кажем, като един приятел веднага да тръгвате да си купува тези месеци. Мух плюс, плюс СМ, 24 лева. Команди, омбе, а, какво? Ода. Добре, тук са, не сте задължен да пращате SMS. О, Боже мой, за всякото. Skype, хъсъм хъби, саплан. Боже мой, яко вас, яко. Пред текста трябва да има текст, спейс и текста. Малко я спрофилирах и заинтересувах се. Warplan, я не знам какво е това, само сега ще проверим. Та, на една седната има нови дървета, аз си сказва тесно. Team Help, ето вижте. Теаме Help. Така да не мисъл за мини и такива неща и разни глупости. Team Join, именно. Да, това е което мога да покажа и до скоро виждане.